Здравейте, уважаеми зрители! Вие гледате предаването Пътят на ТВ1. Аз съм Мария Дамянова. Днес ще си говорим за числа. И по-конкретно за числата, подредени в квадрата на Питагор. Поканила съм Маргарита Стояновска, която добре познава магията на този квадрат, за да ни покаже какво още можем да научим за себе си, ако използваме знанието, оставено ни от Питагор. Да ви представя моята гостенка. Маргарита Стояновска се занимава с духовни практики повече от 15 години. Прекарала е част от живота си в търсене на смисъл и посоки. Преминала е през обучение на различни техники и модели. Нумерологията по квадрата на Питагор е голямата й любов. Здравейте, Маргарита! Здравейте! Добре дошла в нашото студио. Къде срещнахте тази голяма любов? Как се случи? Кой ви запозна? Разкажете малко повече за вашата среща с числата. В България има поне две или три школи нумерологични. И с тази, която в момента се занимавам, я срещнах по една случайност още през, мисля, 99-та година, така леко на шега, върху една салфетка, една дама направи това изчисление. И направо буквално бях запленена. След това на няколко пъти се опитвах да се записвам на обучения, но после, като разбера, че обучението не е точно този метод, който тя тогава ми показа, е по-скоро нещо различно, се отказвах. И при едно гостуване в дома на моя приятелка, останах да спа у нея и тя каза: ако искаш, вземи си, знам, че четеш преди лягане, вземи си една книжка от тук, от библиотеката. И аз просто видях една книга, която беше на Снежана Димитрова. И видях, че става въпрос за същата нумерология. Онази от салфетката. Онази от салфетката, като това вече се случи 2012 или 2013 година. След това намерих Снежана Димитрова. И да кажем, следващата една година я посветих на обучение. Собствени тренинги, с нея тренинги. Тя предпочита да се занимава с обучение на хора, които не да стават нумеролози, а обучение по нумерология, която да е за всеки ден. Да. Ще ви питам специално за Снежана Димитрова, но ми се ще да ни разкажете в онзи момент, в който взехте тази книжка, тогава ли повярвахте в магията на числата? Тогава ли се влюбихте в квадрата на Питагор? Ами, аз през целия си живот съм обръщала внимание на числата. Особено при шофиране, сигурно малко така странно ще прозвучи, но при всяка кола, с която се разминавам, аз и поглеждам номера и това е през целия ми живот. И какво ви казва номера на всяка кола, която виждате? Преди години не ми е казвало кой знае какво, но просто трябва да го забележа и да го отбележа. Това е било винаги. Просто да кажем, че последвах някаква много дълбока интуитивност, да, когато се случиха всички тези неща. Да. А в интерес на истината, през целия си живот съм била наистина много интуитивна и си спомня момента на 16 годишна възраст, когато просто пред себе си взех решение, че ще слушам главно интуицията. И всеки път, когато не го правех, резултата не беше добър. И затова се научих да я култивирам, да я разпознавам с течение на
въпросните 15 и повече години практики, просто я култивирах като мускул. А защо точно числата? Защо не звездите, примерно? Правили ли сте опит да се занимавате с нещо по-различно от нумерология? Астрологията също я харесвам. Сте ходила на различни обучения, различни курсове, сте не, карала? Не, само поне... нумерология. Само нумерология. Астрологията просто ми е интересна и да кажем, че имам някакви базови познания и толкова. Да. Не успява да ме грабне по този начин, по който числата. А тези методи и техники, за които споменах във визитката, всичките се отнасят само единствено до числата. Така ли? Не. Става въпрос за йога. Бях доста години, така да кажем, ревностен последовател на традицията Сатянанда, която е така доста застъпена в България. Но след около 7 години някак си изоставихте. От шумя. Добре, сега за Снежана Димитрова, вашият учител. Знаете ли тя при кого се е обучавала? Ами, не вие казва. Не казва? Не казва. По-скоро твърди, че поне от това, което аз също съм я питала, разбира се, но тя твърди, че това са изцяло нейни разработки. Но все пак е стъпила на нещо, нали? Не може да се каже, че изцяло тя е измислила методиката. Ами, точно това казва. Добре, да не навлизаме тогава в тази нейна тайна. Тя си има собствена академия, където си развива тези неща, които на нея харесват. Но работи изцяло с квадрата на Питагор. Да, но не иска да... Даже имахме така лек проблем в началото, защо съм го нарекла квадрата на Питагор. Тя не ме била обучавала на квадрата на Питагор, а на нейния квадрат. Но аз държах да е квадрата на Питагор, защото това е неговия квадрат. По този начин разположени. Аз, като се готвех за това предаване, го срещнах точно така, като квадрата на Питагор, не само в вашия сайт, така е, и много други източници. Той така се споменава. Както и да е, тези познания, които имате, всичко това, през което сте минала, дори и йогата, правите ли опити да ги използвате, когато работите с квадрата на Питагор? Съчетавате ли другите си знания? Със сигурност. И не случайно съм нарекла страницата за нумерология и езотерично знание. Тъй като доста преди нумерологията, всъщност, да кажем, започнах да работя върху себе си, каквото и да значи това. С времето разбрах, че то е индивидуално за всеки. И всеки си върви по неговия път и започва или оставя определени системи, учения, вярвания, които до определен момент му служат, взима каквото е необходимо и е добро за него и продължава нататък. Така че... После намира нещо ново и така. Мисля, че въпросната интуитивност, за която споменах, мисля, че ми върши най-добра работа. И сега. Чела съм, че Питагор е казал, числото е законът на природата. Вие смятате ли, че наистина числата са законът на природата? Споделяте ли тази негова мисъл? Поне на него се приписва. Ами, математиката и числата са само една част от това, което той всъщност е правил. И даже мисля, че това е била доста малка част. Но само това е стигнало до нас. Така че той се е занимавал и с музика на сферите, с духовни учения. Счита се за един от посветените в света.
Така че, вероятно, ако е казал това, мисля, че в голяма степен е точно така. Той се е занимавал главно с единичните числа от 1 до 9 и смята, че абсолютно всяко друго число от двуцифрено до многоцифрено може да бъде сведено чрез редуциране до тези 9 числа от 1 до 9. И 1 се счита за началото, а 9 за края, т.е. от начало до край всичко е събрано в числата. Всичко, което имат да ни кажат числата, е от 1 до 9, така ли? Да. И вие ли споделяте това мнение? Да. И аз така мисля. А какво всъщност могат да ни кажат числата от 1 до 9? Ами много неща. Всяко едно число си има, да кажем, ключови думи, които се отнасят специално до него. И те са един потенциал, който, да кажем, залага предпоставки, основи, които са в основата, да кажем, на рождената карта. А вече ние как ще реагираме и как ще отговориме на този потенциал, вече е нашия свободен избор, който, да кажем, по моето лично мнение, е доста ограничен. Не сме достатъчно знаещи, май. Не, самия свободен избор се опира само до нашите реакции. Те не са кой знае с какъв диапазон. Да. До каква степен всичко това, което числата ни казват и което можем да научим от тях, може да повлияе на живота ни, може да повлияе на нашето развитие? Доколко тези предположения, които ние след малко ще говорим конкретно за квадрата на Питагор, доколко тези предположения могат да ни дадат посоката, в която трябва да вървим? Доколко може да им вярваме? Ами, както казах, числата залагат тенденции, потенциали и е хубаво ние да ги имаме предвид, тъй като те могат само да ни помагат. Мисля, че е по-добре, когато човек е подготвен. Поне ще знае какво може да го очаква. Добро, лошо. То е част от пътя, едното и другото, но да кажем, ще има, както казвам аз, софракава. Квадрата на Питагор може ли да ни подготви за това, за което вие говорите? Ако ние знаем елементарните правила, по които работи този квадрат, той може ли да ни подготви за това, което ни очаква? Ами, всеки ден всъщност е нумерологична карта. От сътворението на света до сега. Всъщност е една нумерологична карта, която носи определени потенциали. И ако говорим за прогностика, която аз много малко застъпвам в работата си, при всички случаи ще бъда софракала. Добре, скъпи зрители, вие сте с предаването Пътят, а наш гост днес е Маргарита Стояновска, с която разговаряме за нумерология по квадрата на Питагор. И ето ни сега един квадрат на Питагор. Това е основната схема, нали така? Да. Да ни обясните най-общо какво означава, как се подреждат числата, как ги е подредил Питагор, основните правила и след това ще разкажете по-подробно как се изчислява, какво ни трябва, за да научим малко повече за себе си от този квадрат на Питагор. Както се вижда, числата са подредени във вертикал. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. В този квадрат 3, 6, 9 е основата или земята, или земното проявление. А 1, 4, 7 са небесата или одухотворяването. И числата са разположени в вертикал,
за да свързват нас, които сме в момента в това измерение, физическото, Земята, с небесата и с невидимото. Тоест, видимото и невидимото, горе. Чрез числата, които правят връзката за нас. Тоест, вертикалите са връзката между Земята, на която сме стъпили, небесата. И небесата, които са над нас. Добре, ама защо той е подредил така 1, 2, 3, а не 1, 2, 3? Има нумерологични системи, които са точно така. 1, 2, 3. Така, а 4, 5, 6, 7, 8, 9. Това е разликата? Нямам идея защо. При тях е така. Нямам представа. Това е така по начина, по който Питагора. Ви го обясних, и това е логика. Това е, да. Логиката на квадрата на Питагор. Другия квадрат... Си има друга нямам логика. Идея. Си има друга нямам логика. Идея, не мога да бъда полезна. Добре. Вие сте заложили на логиката на Питагор и ползвате нея при вашата работа. Друго, какво можем да кажем за хоризонталите и вертикалите, освен това, че долу е Земята, горе са небесата и връзката с вертикалите? Има ли още нещо, което можем да допълним по-общо? Всяка нумерологична карта се получават едни натрупвания по числата, в резултат на което е възможно да има хоризонтали, вертикали или диагонали, които са с определено значение. Но не е задължително да има такива тройни комбинации. Има карти, които се състоят само от точки. В смисъл, числата нямат връзка помежду си. И в резултат на това не може да се получи хоризонтал, вертикал или каквото и да било. Така че картите са доста разнообразни, като разбира се има и карти, които са с абсолютно всички числа. От 1 до 9 има такива хора. И на базата на моята работа с хора вече може би повече от 7 години и да кажем над между 2000 и 2500 казуса и срещнати карти. Хората с карти, които са с всички числа, са под 1%. Спрямо всички останали възможности. А останалите възможности са 10%. А тези хора какви са? Гении или? Не. Това са хората с всички. Тези хора с такава карта. Тази карта може да бъде дар, може да бъде и проклятие. Защо? Защото тя носи в себе си абсолютно всички потенциали. И понякога този човек просто не издържа на това всичко. Идва му в повече. И тогава това нещо може да се превърне в проклятие. Да, ето, това е вариант. Този вариант е? Да. Това е карта с всички числа, която се казва розетка. Добре. И в зависимост от натрупванията, които наричаме кръгчета, са разположени, нали, числата, като на някои места може да има по-голямо натрупване. На някой само по едно. Или както тук е малко по-балансирана тая карта, нали? Няма пикове, така да се каже. И другото, което е много характерно за хора с такъв тип карти, е, че другите, останалите, които нямаме всички числа, усещаме на невидимо ниво, че това е човек, който реално попълва нашите липсващи числа. И доста често околните започват твърде много да изискват, да се облягат, да товарят този тип хора. И затова доста често на тях не им е лесно. Но те пък са подготвени. Добре, нека сега да разкажем как точно стават изчисленията. Дайте пример с една рождена. Трябва ни най-напред рождената дата, нали ето, така? Ето тук имаме рождена дата. Или ако искате някой от другите карти, които ви изпратих.
Ами колегите могат да покажат друга карта, за да видим как се изчислява. Тъй като тук е показано изчислението. Да. И аз мога да го... Да, или ето това, например. Аз пък съм си подготвила един квадрат и сега искам да си правя изчисленията, да видя какво се получава на практика и на нашите зрители да им стане малко по-ясно как могат да се изчислят по тази карта своето число. Да. Трябва ни най-напред рождената дата. И какво правим с тази рождена дата? Ето по този начин числата едно след друго, без буквички. Добре. За да не ни разсейват. Така, и какво събираме с какво? Оттам насетне, ако, както примерно в случая, датата от деня е 24-ти, първо редуцираме числата от самата дата, които са двуцифрени или четирицифрени. Затова 24 първо го редуцираме до 6 и го записваме, а годината след събирания и след това редуциране до единично число. Дайте малко по-подробно. 24-ти е рождената дата. 2 плюс 4 е 6. Това е първото число, което получаваме. Второто число 5. Го оставяме така. Да, то е единично. То е единично. Така. След това събираме 1980. 1 плюс 9 плюс 8 плюс 5. Така. В крайна сметка редуцирано дава 5. Но там имаме 6, 5, 2, 2, 1, да, 7. Да, има. Ще стигнем и до там. Да. След като сме редуцирали двуцифрените и четирицифрени числа, ако има такива в годината, в датата, започваме едни сборове, числата едно с друго. Тоест ден плюс месец, тоест 6 и 5, 11. 11 отново го редуцираме. 1 плюс 1 и ни прави 2. И това е първата двойка. Тоест деня плюс месец. И е двойката и я записвам. Така. След това деня плюс годината. Тоест пак 6 плюс 5, тъй като годината ни е 5 в случая. Тоест втората двойка е пак 6 и 5, 11, редуцирано 2. Как ви се получи петица за годината? 1 плюс 9, 10 плюс 8, 18 плюс 5. 23. 23. 2 плюс 3. 2 плюс 3 е 5. Така. Искам да обясним абсолютно конкретно и ясно. Да. Така. А къде отиде петицата от месеца? Тя е единична. Тя си остава там. А не трябва ли тогава да имаме две петици? Шестица, петица и още една петица? Не. Тя си стои там. Тук пишеме само числата, които сме редуцирали. А тя си е единично число и си остава добре там. Само ако е 10, 11 или 12 като месец. Тогава също ги редуцира. Се редуцира. Да. Така. И в крайна сметка получаваме? В крайна сметка събираме ден плюс месец. Ден плюс година. Месец плюс година. И това са числата след 6 и 5. Тук какво пише? Накрая последното число, за него не казахме нищо, че всъщност това са всички числа. 2 плюс 4 плюс 5 плюс 1 плюс 9 плюс 8 плюс 5 е число, което в крайна сметка редуцирано дава 7. И това е числото лична вибрация или числото път на живота. Тук това е толкова за сметките от събиране. Няма ли да смятаме повече? Не, няма. Това е толкова. И сега цялата тази редичка от самото начало реално я нанасяме върху един празен квадрат, ако си го представим без кръгчетата и без като този по-предходния, който гледахме, празен, започваме да ги нанасяме. Числото едно, колко пъти го имаме тук, в цялата тая редичка. Цялата редичка. Един-два пъти и правиме кръгчета. Така. Числото 2 го имаме 1, 2, 3 пъти. 3 пъти кръгчета на 2. Число 3 нямаме тук в тази редичка. Число 4 го имаме веднъж.
Така, в 24. Едно кръгче правим. Едно кръгче. Число 5 го имаме 1, 2, 3 пъти. Три кръгчета. Три пъти. И така. До края. До края, както се вижда. И след това се записват ето по този начин, долу. Това фактически се казва иерархия на силата на числата. Тоест най-силно изявените числа с по три кръгчета в тази карта са числата 2 и 5. С две кръгчета е едно, а с едно кръгче са останалите. И това после при самото тълкуване на картата ни говори определени неща. Като, например, най-изявените числа и числото път на живота, така имат, да кажем, водеща роля в тълкуването. Така, и сега, ако трябва да тълкуваме тази карта, какво ще научим за този човек, който е роден, да речем, на 24-5? Аз после ще си направя моята карта, защото сега не успях, трябваше да слушам внимателно какво се случва. Да. Но иначе, така, надявам се, разбрахте. Колко е простичко. Да, изглежда простичко, но да. Като започна да го правя, ще проверя. Така, 2 и 5 са с три кръгчета. Какво ни говори това? Като цяло, във всяка една нумерологична карта, числата 1 и 2 имат основополагаща роля, като всъщност 1 е с доста по-основополагаща, тъй като 1 е личността, аза. А две, това са другите, жената. А едно и две, да кажем, взаимодействието между едно и две, показва взаимоотношенията аз и ти. Затова тези две числа имат най-основна роля и те обикновено са в повечето случаи. Разбира се, има и доста изключения, но в повечето случаи те са на предна позиция. А в тази карта, да кажем, факта, че числото 1 не е най-изявено, а се явява на второ място по сила и на трето по поредност, подсказва, че този човек има нужда да се учи на самочувствие. Но това не му е много лесно, защото единицата е леко хлътнала зад двойката и петицата. И определено този човек малко трудно отстоява позициите си и мненията си. Освен всичко друго, когато две числа заедно са най-изявени, означава също, че повече хора се намесват. Доста често той слуша повече хора, отколкото себе си, което отново осложнява ситуацията. Какво означава две числа заедно? Означава, че са на един ред или... Не, ето там, че са с еднакви кръгове. С еднакви кръгове. Добре. Както са 2 и 5. Като това най-голямо значение има за най-изявените числа. В случая това показва, че този човек на първо място е доста диалогичен, но и, както казах, доста често се влияе от другите. Комбинацията обаче от 2 и 5 показва също, че този човек доста често се опитва да налага своите правила на другите, тъй като петицата всъщност са правила, норми, центъра на квадрата на Питагор и заедно говорят, че този човек държи на своите правила, но ако може другите да ги спазват. Това е интересно. Ако може другите да ги спазват. Да, заради това, че е комбинация с двойка. Като имаме предвид и седмицата като число път на живота, значи, че е малко по-засилена взискателност. Ако имаме предвид седмицата, взискателност и перфекционизъм отново от другите. Числото 2 в тази конфигурация, която така представена по този начин,
подсказва също, че този човек няма да действа с тропане по масата и по този начин да успява да изисква собствените си правила, а ще го прави манипулативно. Чрез методите на манипулацията. И още нещо имаме предвид. Цялостната картинка на картата, както одеве коментирахме картата с всички числа, поясних, че тя се казва розетка. Изпратих ви точно тая карта, тъй като това е най-трудната карта. Защо е най-трудната? Тя се казва кармичен кръст, който се оформя от числата 258 и 456. Да. В случая тази карта, ако се абстрахираме от кръста, представлява един триъгълник, върху който като печат е разположен кръст. Кръста се оформи от тези две комбинации, като може триъгълника да бъде в другата посока, така, примерно може да бъде долу 3-6-9, а може въобще да няма такива крайни 1-4-7 или 7-8-9, а просто да бъде кръст с някоя точка отстрани. Вариации има доста на кръст. Това е трудна карта и обикновено означава, че тази душа иска да по време на това превъплъщение, като този човек, иска да отработи максимално уроци под формата на сгъстен материал. И да премине от първи в трети клас направо по бързия начин. Да, направо да не се бави. Добре, сега ще ви задам следния въпрос. Защо не свързваме в тази карта единицата с двойката? Пример. Защото не е тройна комбинация. Свързват се само числата, които това са по тройки. Това искам да обясните. Кое с кое се свързва? Когато го има числото, тъй като числото 3 в тази карта е липсващо. Така. Затова няма как да има комбинацията 1, 2, 3, няма как да има 3, 6, 9 и няма как да има 3, 5, 7. Така. Тоест, само където има кръгчета, три кръгчета по хоризонтал, три кръгчета по вертикал. Само тогава и се по правят връзки. И по диагонал. Да. Добре. Друго, какво можем да обясним по тази карта още? Още може много неща, нали, да се обяснат, но можем някоя друга карта да покажем. Добре, имаме ли друга карта? Аз която... изпратих, мисля, три. Ние видяхме до тук две карти. Друга, може да върнем на първата може или на първа. Ето тази сега, например, да, също ето е интересна. Това, което, да, изпратих е, защото освен всичко друго, картите се делят на карти с петица и карти без петица. Така, тази е без петица и поради тая причина ви изпратих, нали, също и да видите, че, нали, има карти, които се състоят от много малко числа, от или само от една комбинация. А защо петицата е важна? Защо с и без петица се определят картите? Тя се счита за центъра на квадрата на Питагор и тя е в центъра. И съответно, ако забелязвате, тя свързва абсолютно всички числа. Всички числа имат връзка с нея, реално. Освен всичко друго, има ли петица, значи задължително има диагонали. Или поне един диагонал. Да. Петицата носи активност. Всички карти с петица са активни карти. Това са хора с активно отношение към живота. А картите без петица са по-пасивно и обърнати към себе си, по-интровертни хора. Като тези, които са без петица, интуитивно усещат кога около себе си има човек с петица. Тъй като това ги подкрепя, активизира, по-лесно се справят, по-лесно се движат в живота и затова петицата е толкова съществена.
Да. 2021 беше година петица. Ще стигнем до тези години. Само още малко за тази карта. Кажете, този човек какъв е? Този човек, четири кръга в вятката. Както виждате, единицата е буквално само едно единствено кръгче. И в йерархията на силата на числата е едва на четвърто място. Освен всичко друго е представена под формата на точка. Тоест, единицата няма никаква връзка под формата на тройна комбинация с никое от числата. Има много лека, рехава връзка с двойката. И нищо повече. Тоест, това е човек, който доста трудно отстоява позициите си. И определено има работа по отношение на самочувствието. За да не кажем, че са възможни сривове на самочувствие. Да. А това, че в девятката има четири кръга, какво означава? Девятката е в случая най-силното число. Да. Девятката е максимума като резултат. Доста сериозен интелект, над средното ниво обикновено е четири кръга. И като в случая, освен че е най-силно число, е и число път на живота. Което значи, че акцента върху девятката е удвоен. Значи, че тук при девятката е и контрол. В случая по-скоро самоконтрола, но и контрола към другите, но по пасивен и манипулативен начин. Освен всичко друго, факта, че има само една единствена комбинация, означава изключително целенасочен и едностранчиво настроен човек. Ако позволите да употреба един жаргонен израз, конска паци. Добре. Който вижда само така. Добре. И още нещо, само да. Когато са така в йерархията на силата на числата са четири подредби, т.е. четири степени, и всички числа са абсолютно самостоятелно представени, а не както примерно в другите карти имаше 4-5 да. Числа. Това означава много силен индивидуализъм. Иска всичко да прави сам. Да. Не желая нито да му помага някой, нито търси помощ и да му предлагат, по-скоро би отказал. Да. Добре, конкретно за картите. Ясно е, че ние няма да станем специалисти само от това предаване, но поне можем да се пробваме да си направим една карта. Искам да ви питам нещо по-общо. Да. В нумерологията се говори за число на живота, лично число, число на пътя, число на душата и какви ли още не числа съм срещала като термини. Може ли да поясните разликите и категорично да кажете специално вие с картата на Питагор кой термин използвате? Аз лично за мен, както и преди малко казах, числото път на живота е едно от най-съществените числа в картата и най-изявеното число. Всички останали имат малко по не решаваща, но малко по-слаб ефект. И число на душата, число на не знам какво още. Аз лично не ги използвам. На живота, лично число, число на пътя. Лична вибрация, число на живота. Да. Когато говорим за събитийната нумерология, т.е. за годишна карта и годишни потенциали, там вече има лична година, число на лична година, което се изчислява по определен начин, което ако ви интересува, нали, може да го
обясня също как става. Добре. Имаме ли какво да покажем обаче или няма? Една от тези карти, които показвахме, също върши работа. Добре, нека да видим една от картите, които до сега гледахме, която изберете, колеги. Така? Когато, ето това, само да кажа, ето това е карта, която е, дори няма и една комбинация. Ето това е карта, която се състои само от три числа. Какъв е този човек? На първо място, нали, е пак така по-пасивен. Това, че няма толкова много числа, няма лошо. В смисъл, няма лоша и добра карта. Има по-благоприятна и по-малко благоприятна карта. Това е разликата. И ако имаме предвид, че тези карти са нашия избор, т.е. този човек е преценил, че в това превъплъщение няма нужда от всички тези числа. Може би в друго превъплъщение е бил с всички числа. Всичките числа. Да. Така че няма лошо. Това е нашия избор, който обикновено се случва преди превъплъщението, но това е друга тема. Ако се върнем, нали, на годишната карта и как се изчислява личната година. Как става? Ето, тук имаме датата на този човек, 18.8.81. Това е неговата лична карта. А годишната карта се използва като вместо се изчислява, като вместо годината рождената се слага, в случая да кажем, 2021. Настоящата година. Да, и изчислявайки по този начин 18.8.2021, дава някакви други числа, да кажем, в резултат на което се получава еди каква си друга карта. Друга карта за годината. Да, която е с някаква, може би, друга крайна вибрация, т.е. лична вибрация. За да стигнем до личната година, мислено налагаме едната карта върху другата. Числата от едната карта се нанасят върху другата карта. В резултат на което понякога, не задължително, се получава една съвършено нова форма и съвършено ново число. Тъй като събираме личната вибрация плюс годишната вибрация, която ни се е получила накрая в резултат на сметките. Да. И това вече крайното число от двете вибрации, лична и годишна, ни дава нашата лична година. Като число и като форма. Макар че понякога е възможно годишната карта и рождената карта да съвпаднат едно към едно. Да. Това означава такъв съвпад в задължително означава, че те очаква астрален ремонт. В рамките на тази година. Да. Т.е. вероятно няма да е много лесно. Да. Но пък ще е интересно. Добре. Приятели, днес в предаването Пътят на ТВ1 разговаряме с Маргарита Стояновска за числата и конкретно за квадрата на Питагор. Разбрахме от последните неща, които ни казахте, че може да ни даде информация за настоящата година. Може ли да ни даде информация за днешния ден? Да. Конкретно за деня. Да, всеки ден. По същия начин ли, както за годината го правим? По същия начин правим. Само, че коя дата слагаме? Конкретната дата. Така. Плюс може да се наложи върху рождената карта. Единствено, само като, нали, уточнение е, че годишната карта се отнася за 365 дни. Месечната карта за даден месец, която също показва потенциалите за даден месец, е само вашата дата от деня плюс месеца, плюс съответната година. Тя се отнася за 30 дни. А една дневна карта се отнася само за един ден. Тоест, нейното отражение върху живота на човека е
да кажем, сравнително минимално спрямо годишната. Затова в едни годишни потенциали, които се явяват под формата на един вид прогноза за годината, аз се занимавам главно с годишната карта, просто защото тя има много по-голяма тежест и има и се отнася за, 300, за всеки един от 365 дни на тази година. По този начин, чрез това налагане, избираме дати, благоприятни дати, примерно за сватба. Само, че в случая се използват двете рождени карти на младоженците, се налагат на един конкретен ден, който те са си избрали. И проверяваме дали този ден е благоприятен спрямо тези двама човека в резултат на тази обща крайна карта, която се получава и съответно с вибрациите, които показва дневната карта на деня, който са си избрали. Мислех да ви питам, така ли трябва да постъпим и когато искаме да регистрираме фирма, когато искаме да сключим някаква сделка, когато искаме да направим нещо. Да, избор на благоприятна дата е изцяло в възможностите на нумерологията. Като се търсят определени признаци в дневната карта и в тази крайна обща карта, за която стана въпрос. Да. Понеже се занимавате с този вид нумерология, вероятно сте любопитствала за това как изглеждат картите на известни личности. Правила ли сте такова да, нещо? Да, в сайта съм направила една рубрика «Бележите личности през окото на нумерологията», но до сега съм успяла само 3 статии да направя на хора, които да кажем... Конкретно на кажете сами. Кои личности сте проверявала, с какви карти са? На първия, който направих, беше една дама Линда Гудман. Тя е много известен астролог. Да. Направих на нея, защото първата книга, която, да кажем, по някакъв начин ми отвори очите за езотериката, беше нейната «Звездни знаци». И затова реших, че трябва първо на нея да направя. Каква е нейната карта? Изненадахте ли се, като получихте, направихте нейната карта? Да, в смисъл, не че се изненадах, а просто нещата си дойдоха на мястото, тъй като тя се оказа с твърде много тройки в картата, с лична вибрация 3, а това е типичният звезден човек. Числото 3 е директната връзка с Всемир. Да. И това беше... В смисъл, то дори не беше изненадващо, а просто все едно аха. И другия, на който направих и също беше много аха, реших, че следващият много звезден човек е Юрий Гагарин. Какво се получи там? Абсолютно по същия начин. Път на живота 3, най-изявено число 3. Тъй като имаше и деня на катастрофата, в която е загинал. Беше много интересно да прегледам и тази дата. Деня на раждането му като числа е все едно на обратно датата, в която е загинал. Такива интересни съвпадения има. Срещала ли сте друг път такива огледални карти? Деня на раждането е... с деня не съм на някакво друго събитие, хора, важно. Деня да. На смърт, защото на първо място не го интересува, никой не се интересува от такава информация. Пробвали ли сте да правите карта на наши политици, да речем? Не. Не се интересува. Не са ми толкова интересни. Не са ми интересни. На третия човек, на който направих, беше Новак Джокович. Поради любовта ми към тениса и към Сърбия. И към него лично. Разбира се, той пък беше също с много интересен. Там има ли много тройки? Не. Не. Той беше с най-изявения числа 2 и 7. Затова е толкова комуникативен, затова е толкова интересен, толкова лесно говори с журналистите. Неговите пресконференции са
почти театър. Комуникира лесно с публиката. А седмицата е перфектност. А на Григор Димитров правили ли сте, като казвате, тези... Не е толкова успешен. Не бих казала, но това е ваше мнение. Да, да. Имате ли други наблюдения от това, което правите? И така по-генерални изводи, до които сте стигнала във връзка с работата ви с картата на Питагор? Поради това, че много дълго, да кажем, рових лично за себе си в темата за предците, по мои лични причини, в определен момент, преди около 3 години, създадох една моя, изцяло моя лична концепция, която се казва нумерологична връзка с предците. При това нещо се изискват картите на две поколения от човека, който се интересува, две поколения назад, т.е. вашите родители и родителите на вашите родители. Тоест, в двата рода. Четиримата баба, да, и дядо, да, да, вашите родители и вие. Това нещо разположено като карти на едно място, като, само като карти и като числа, показва поради, по определени признаци всъщност в коя посока се движи, се движите вие. По чия кармична линия. Не харесвам много думата кармична, но няма друга измислена за сега. Като се търсят определени признаци, най-често това е еднаквост. Има изумителни еднаквости, съм виждала вече в картите, най-често през едно поколение. Mm-hmm. И тъй, поради това, че много, много се рових в, в тая посока и лично за себе си, вече и теоретично ми стана ясно, че нещата върват наистина през едно поколение. Се предават определени енергии, така да го наречем, които буквално се повтарят при последващото поколение. И съм виждала изумителни неща, като например абсолютно еднакви форми на картата, абсолютно еднакви числа, лични вибрации, абсолютно еднакви първите три числа в картата, които са кръгчетата, да, да кажем. Съответно, в това нещо аз разглеждам само предците, към които, с които, по които ти се движиш като връзка. Останалите не, че нямат значение, но просто значението е много по-малко. Тоест ти си директно свързан, да кажем, с майка ти и баба ти. И разглеждам картите две по две и накрая трите карти заедно и една обща тройна карта, която също говори определени неща. И това е много интересно. Хората, да, споделят много интересни неща и освен всичко друго виждаш сякаш една по-глобална картинка на едно семейство. Да. Разбрах. Още много въпроси исках да задам, обаче времето ни излетя неусетно. Наистина. Между числата някак си. Много ви благодаря за този разговор, за финал на нашата среща, традиционната за предаването ни притча. Случило се в планината един старец да спаси живота на наследника на султана. Султанът искал да награди стареца богато, но той отказал с думите: «Щом си имам живот и здраве, друго не ми трябва». Като не искал да го наградят, с друго султанът настоял всяка година поведнъж да им го ходи на гости в двореца. Нямало къде да иде стареца, царската воля е това, кандисал. Ходил на гости, но никога не хапвал от гозбите, които му поднасяли.
Аз си носил в една торбичка храна от вкъщи и само от нея си взимал. Принцът пораснал, дошло време да го женят. Поканили и дядото на сватбата. Той пък пристигнал пак с бушчицата си, носейки храна от дома и нищо не близнал от царската трапеза. Ти защо не уважаваш гостоприемството на султана? Ядосал се един от везирите. Ще ти покажа, отвърнал старецът. Накарал да сложат в едно гърне по една лъжица от всичко, което имало на масата. После да го захлупят и да го оставят на слънце. След един час храната шупнала и гърнето се пръснало. Ей така става и стомаха на човека, като яде от много храни наведнъж, обяснил дядото. Велможите се изумили от мъдростта на обикновения селянин. На колко си години? Попитали го. На 108, отвърнал той. И как успя да доживееш толкова? Спазвах винаги числата 1, 3, 5 и 7, отговорил дядото. Какво значи това? Значи винаги да се храня само с едно ядене, хлябът да е от 3 дена, виното от 5 години, а с бабата да се събираме веднъж в седмицата. Скъпи приятели, след тази весела притча се разделяме с вас. Вие бяхте с предаването Пътят. Днес ни гостува Маргарита Стояновска, с която разговаряхме за нумерология по квадрата на Питагор. Очаквам ви следващата седмица по същото време. Останете с програмата на ТВ1.